Трети кабретен клечки, аз съм Николай, вие гледате Just Gameplay и тук сега ще покажем CS Source. Някакъв, търсих някакъв, нали, SAP, такива. Повече такива играх. И там AIM, класик, не спадам по класик. И тук каквото гледам, долу-горе няма лак, може да стане работата. Някакъв нозум и такива работи, оп. Забавно се получава, е тоскъв талибан. Ако сложи, оп. Добре, взема. Айде сега. Избивайте се по-бържи. Какви са тука? Той дед ме тук някакви руски сервери. Сложили са такива музики, други глупости, ефекти, доста неща. Е, малко спича то слак тук. Да видим, ще ли отясно. Тя е на страха наша. Вижте. Така. А, може някой отясно да клецне, а? Не. Отляво. А, ето го отляво. А, ето го тук някак. Не. Те преземат от тук. Нашите горе, край. Само един, той какво ще направи, нищо няма направи, я убим, оп, джаба. Арям, че направи нещо, е, крести, аз че да ги... А, къде са? Те са долу. Е, пребава. И започваме добре. Еп. Чакай. Аз как се пиша? А, гледо. Дай та за коля. А, добре, че ми дай. А, той ника ми само се е направил, даже съм го барал само. Изтеглих и... Давай! Айде, още малко. Айде, стой! Стой, бе! Е, колко ми остана? Я, няма да пиш. Що пишат те са? Що пишат с команда, я ви... Ау! Reset score. Той не трябва да ми е такъв никъя, странно. Я ви... Той нека е така вече. Добре, бе, добре, а още малко ще се помъча тук тъй. Може да в някой АМ да отидем. Работа е доста лесна, като се свикна тук. А, вижда го как ще седи бално така. А, а, някой го уби, добре. Колко остана? Двама. Охо, и ние сме повече. Дали да ги оставя да ги причукат или да отивам да превзивам? О, Ането наша. Така. Остай, мале. Той верно оставя само отко. Але, 16. То, между другото, имаше и български команди с Суаха. Сиграе с български команди. Беше яко. Не. Арме, отивай отгоре. Go and kill him, please. Але. Шанс. Аре, бе, чакаланца. Ей, не мога го улучам. Не съм играл от 1 милион години. Браве, браве, Руснак, браво, я, айде, ще направиш нещо. Нубай, Оле, те на пръската. Те на... На този горе нищо не мога да прави. Добре, добре. Ко са хилиш пати, бе, командо? А, какво стана? И така, наблюдаваме. А виж какви скинчета съм сложил. Много яки.
Да, ой. Ахай. Ааа! Пострела на паважа по щал. Я къде съм аз паднал? Паднах на змията ли? Изчезнал съм. О, но много спич. Ай, се изнасям от тук. Ама, че чекали ти ви, а? Гледай го, гледай го, как чекали. Ари, сама вече от този сервер. Да видим някой друг. То за АВП, за АВП нещо яко. Няма да има българската мания, тя... Тя е празна, затова... Не. Да видим, да видим какво айм глупости. Някой айм да вратне. Аре, няма ли? Така. А, има зомби, зомби. Може зомби да пуцнем. Това е тук на айм. Аре, малко е туй. Да видим как стоят нещата там, тъс карта ма я знам. О, ето се почваме. А, да, да, да. Тази... О, ново оръжение да изберем. Калиашник искам. А, але, не то очаквахме. Так му започвам, влизам и ти. Ма наказваш, аз съм на кога съм те. Терористите. Торо, дюри, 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 оху. Тие оръжие. Така нямаш и АВП. Ах ви. Града някъде имаш. Той е наше. Ох, чу! А, не! Тук съм пас друго име. Все съм име. В атаку, хобиты! Смелись, ще видим после. О! О, краката така, е, о, е, да, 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 ей, чича, и така, по един два изстрела, по-точно, те трябва да е, в принцип, аз сега те се опитам пак, дай ми каляшнико, йоп, така, откъде ще изникнете, той, кой ти, оле, помп, помп. Така сега какво ще стане, тук те очаквам, те, смисъл те не му очакват, един е само. И... Да! А! Не! Какво ще стане, дали той от тази страна ще дориш такова? А, е, аз съм с такова, не е честно, не! Е, не трябва да се прецакам, мисля, отивам там бам бам и чутората. Добре. Няма ползвам тази хиперакта помпа, има М-ка, айде този път с М-ка. Какво стана, тук ли си? Ох, ох, откъде? Не! А, не мога да го оцеля, не. А, добре. О, отзади ли? Колко са? Аре, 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 колко демидж му трябва, бе? Той... А, мале не! А, но... Не! Чиче! Ау! Ех ви! Кучета! Don't come just like this. 2 vs 1. It's bad. Hardcore. I don't want hardcore. 1 vs 1 is better. И така, продължаваме. В атаку, хобите. Ади ви, товариш. Че е тук ли сте? Че това е наше, он е там. Добре. Ух.
Аре, на едно място се стана, но по-лесно нищо не оцелва. Ай, тук не се получава. Аре, що? Ох! 25 ли ми остана? Така, тук е такива ачивмент са вкарали, такива раути, те се сетиха. Той даше и я. Граната, не! О, нето и оръжие. Аре, ла, пиле. Хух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 uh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 u
А, мри де! Бей го лево, не мри. Сега да не ме дойш от зая. Пич, мри! Ай, не преба! Дей, дей, сега да, да, дваната пак. Ма ти оръжие, гледайте, нищо не прави. Ха! Добра работа, добра. В атаку хобите. Ай, пробвам последно тук. Добре. Айде, може да отидем сега в българския да видим. Какво се случва? Класическото, дъс 2, де дъс 2. Така, добре. А какво става сега? Бомба заложена. Е, сега ще гръмне, аре, цете, спасете, а аз съм от вашата. О, тотка може и се залага. Какви екстри са сложили. Добре. Нещо гръмнало там. О, то аз нямам пари да си взема нещо. Kill status options. Добре. Ово да си купя. Но нямам пари. И на къде, на къде? А, много светло е. Така, ой, а, да, сам ще ме оставят пак. А то с нещо му спекна ли, какво ми се стори? А, той е в плашка. Трябва ми... Значи, че ми трябва... Той, гранатка. Ей, забравяй как е помощ. Те няма... Пфф, няма и да додат, де. Следващия път, ай следващия път ще ръшим на Б. Да видим. Измирайте, уу, яко флаш. Какво стане сега? Гъспа пията ще оцели, да, орален оцелва, какво става тука, той се бори, нашия орал. Орал срещу още трима ли колко са, така. Те отиват на с цел да спасят. А, странно. Бомбата още не е заложена, терористите се крият някъде. И се опитат да отблъснат атаката на... Охо, и те успяват. Това успешна атака, те се крият към тяната база или отиват на Б, ми се струва. Не. Точно тук се разгря в началото на спона на А. И да, много гадно. Так му като вариш нещо друго си на граната, като вариш. И та шибат. Та фащата в неподходящ момент. Там ли? Давай ти си! Бягай граната! Friendly fire ли има? Хубаво, добре така. Парички, парички, давай. Айде, отправим се. О, на самия върка си. О, и фана ли ма, бе? Еее, и там са апията чекнат, но не ги знаете какви са. Пани, тук тези семките ще чекнем. Защото сме черните. Е, няма ръбче. Да фърля ли... Аз пержа да фърля ли? Ей, бъбъбъ на бъса, да. Така, така, някой ще има ли? Нищо по-дане, тези се мене оцелват. Е, на Б тук те и Ади идва и тила. Проникват. Проникват отгоре. От тяната база. Але, ти ги избия на... Оп! Тето...
Аз за коли да отива? Тието... Е, бомбата е пуцната, бомбата е пуцната. Добре. Оп. Дай да отидем. Така. И това ще е опит. Тието къде път ще ме убия, човек. Къде е знака за бомба? Аха, още няма гръм, добре. Още няма да гръмни. Ааа, трябваше и другото. Ох! Аз себе си ослепих. Ай, не. Тя е, тя е се. То са демо би. Ох, голям прас. Ето да се призначи с как ползва. Дай се още. О, това е много яка, но то само за близък бой. Той не го харесвам. Е, къде флашваш ти, бе. Копи... О, те! Гледай ти! Еба ти кавала. Имаш чакаш като оръжие и ръшва. А, как ще изляза с алто? Ще ме убия, трябва да я пуцим. Оп, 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 оп. Опа, кучи стая, ко става от коса. Какъв ми той? Чакай, чакай. Е. Оп. Аре, аз съм варел, пазете ме. О, отзади идват от... Бяйте на на Е, хе, те ги брулят много брутално. Чай. И отдолу, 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 отдолу. Идват отдолу на спона нашия към А. Къде? О, горе, горе. На Е, бати. Огради, не, те скортаци, какво ст... А, гръмна. И това ще е хора сега от Just Gameplay-а, от той така на CS Source, яко нещо, а? Като има тук български сервери, член спича, ще е яко и така да има хора вътре. Аре, чао и лек ден.